Често приемаме слуха за даденост, не си даваме сметка какво е да живееш в тишина. Само човек, преживял това усещане, може да го обясни. Когато човек не чува, е лишен от това да... На практика света, освен че го виждаме, това е половината, а другата половина е и да го чуваме, нали, да разбираме какво чуваме и да го осъзнаваме. Венцислав е на 14 години, роден е с вродена глухота. За него и още стотици български деца единственият шанс да чуват е кохлеарният имплант. Поставянето на този имплант е важно медицинско постижение, защото позволява на стотици хора да ползват максимално предимствата на контакта с хората и обществото, твърдят лекарите. Ние виждаме как едни малки деца, които иначе са обречени на много проблеми и ограничения, те вече са абсолютно пълноценни, те се радват, смеят, пеят, говорят чужди езици. Това според мен наистина е голямо постижение на медицината. Да може едно дете, което се е родило глухо, после да прочува, да проговори, да отиде в нормално училище, да има този живот, който ние имаме. Това е голяма работа. За 15 години във Военно-медицинска академия са оперирани 250 българи, които вече чуват звуците на живота. 9-месечно бебе до мъж над 70 години. Ние нямаме неуспешна операция. Най-важното е, че нямаме никакви... Това са 250 операции с много голяма трудност. Степен на трудност. Ние нямаме никакви съществени усложнения или ако сме имали някакви такива, ние сме ги преодолявали. От това по-хубаво не знам какво да кажа. За този добър резултат стои екип от специалисти, които разказват, че всяко начало е трудно. Трудно беше в началото на програмата за кохлеарна имплантация, затова защото кандидатите, които бяхме набрали, вече бяха много, а все още тогава имплантацията не се правеше по здравна каса и имплантите бяха малко. Тогава всъщност е може би най-тежкият момент от професионалното ми развитие, защото трябваше да бъда съдия, пък аз съм учил за лекар, а тогава трябваше като съдия да отсъдя на кой да сложим импланти, на кой не. Че вече 15 години живее с болката и радостта на своите пациенти. За мен лично най-трудният момент е да кажеш на родителите, които в повечето случаи са подготвени и почти в по-голям процент от случаите знаят, че детето им не чува, обаче ти отиваш, им казваш вече категорично на базата на обективни изследвания, че това наистина е факт. Това е една неприятна новина, която ти си длъжен да кажеш. Но пък хубавото е, че имаме страхотен напредък и това на практика да направиш едно дете от нечуващо. Чуващо е... Меко казано чудо. Казват още, че това са моменти, които не се забравят, но усилията си струват. Просто като си затворя очите, дори мога точно да ви кажа как е минала операцията, къде сме, какво сме зашили, как сме го сложили импланта. Просто всичките са в съзнанието, защото това наистина е, как да кажем, и за доктора, и за пациента много важни моменти. В момента така ми е много мило, като виждам всичките тези имплантирани, които са били съвсем мънички. Тук преди малко видяхме Никол. Аз не мога да я познавам. Това хубаво си много момиче, което даже сега тя е художничка. И всички други такива имплантирани. И ето това е пътя. Ние тогава започнахме, те бяха на по годинка, 2, 3, 5. Сега са на по 15 и повече години, но те са си абсолютно пълноценни и нямат разлика от така наречените с извинения нормални хора. Машинката ме разделя от тях, но вече я приемам като част от себе си и смятам, че напълно не се различавам по нищо от другите. Важно е, че нещата вече са утвърдени, успешни. Това е един абсолютно, бих казал, почти рутинен, макар и високотехнологичен метод. Всичко е въпрос вече на организация да вървим напред. А най-голямата победа е, че тези 250 българи живеят като всички останали. Интегрирани, щастливи, устремени да постигат мечтите си.